Казвам се Георги и съм част от Free Voice, паневропейска младежка инициатива, в която студенти създават подкасти и медийни материали за демократични ценности. Днес ще ви разкажа за един случай, който предизвика много спорове в Нова Лент. Един студент беше отстранен от университета, защото е публикувал онлайн мнение за имиграцията. От университета настояват, че това е език на омразата. Самият студент казва, че просто е използвал правото си на свобода на словото. Нашият екип от Free Voice реши да разследва историята. Прегледахме поста, говорихме с студенти и с някои преподаватели. Много хора смятат, че думите могат да нараняват. Други вярват, че мнението не трябва да бъде наказвано, дори ако е непопулярно. Това поставя важен въпрос. Къде е границата между свободата и отговорността? Според нас, свободата на словото е основна, но тя не трябва да вреди на други хора. В нашия пост в социалните мрежи насърчаваме диалога, а не конфликтите. Вярваме, че истинският диалог започва, когато слушаме другите и говорим с уважение. Благодаря, че гледахте.